Да. Не, малко да пуска и не знам. Не. Сега ще видим. Добре. А между другото, приятеля му каза, че те харесва. Какво? Да, и е много як. Къде са? Трябва да ми изпратим локация. Ти е тук. Айде. Айде слизаме. Давай. Айде и пращаме им локация. Тя напиша. Знаеш ли как се казват? Кой? Как? Той къде мен ме харесва е Зино, а твоя е Тео. Верно. Имената ви си приличат. Това е много яко. Абе, те не са близнаци. Не знам. Или брат. Брат. Не знам. Трябва да ги питам. Айде. Айде. Прати локация. Идват! След 5 минути. След 5 минути идват. Добре, Айде да ги чакаме тук. Айде да си вземем някаква вода, че просто... Айде. Айде. И това искам да опитаме. Айде, водички. И някакъв чипс. Оф, направо, айде взимай, че... Оф, айде пак на нашето място, защото там извикахме момчетата. Момчетата! Хайде. Да ти вредим. Айде. Тръгваме. Значи, тия води са ми за всеки случай, ако някой не извалее случайно. Казва, ще съм мокро. Yes. От татапататари. Да, колко е хубаво тук от това Да, за любовни връзки. Виж колко е яко. Момчета ти. Добре, чакайте малко. Да. Ето! Здравейте, момчета! Нас малко ни е срам. Да. Абе, момичета, искате ли сме гаджета? Моля? Аз съм съгласна. И аз също. Нали? И какво ще